Здравейте! Искам много набързо да ви покажа един проблем, с който аз се сблъсках при обслужването и занимаването с бетата, а именно електрическите кабелни връзки. Какъв е проблема? Нали, аз съм отпред, защото те основно са под маската. Основният проблем е, че на бета кабелните връзки са абсолютно обикновени, те не са влагоизолирани. И другият проблем, с който се сблъскваме, е, че такива съединители не мога да открия никъде в интернет. Съответно, когато искам да добавя примерно ново ключе или да сменя конзола или нещо подобно, трябва да режа и да напасвам. На мен това не ми харесва. Искам да го направя готино, да изглежда оригинално с хубави кабелни връзки. И това е един всъщност популярен апгрейд на тези мотори, а именно смяната им на тези съединители с такива, които са по-често срещани, влагоизолирани и така го наречем с нещо по-качествено. Сега ще ви дам пример. Искам да ви покажа съединителите, които са използвани при бета. Това са оригиналните, както виждате, няма никаква изолация, вътре се пълни с влага, с кал, съответно започва една корозия. Даже е този купон тук, или съединител, както искате го наречете, вече работих по него, защото имаше нагар и корозия, съответно не правеше добра връзка. Тъпто беше, че това беше за конзолата за паленето. Съответно, да не ви обяснявам филма какъв е, когато не ти върти стартера, а нямаш манивела. И реално всичките връзки са такива. И това е решението, до което стигнах аз. Това са съединители, наречени Deutsche Wire Connectors. Има в различни видове. Това е 6-пинова, това е 3-пинова букса съединител. Аз ги наричам и по двата начина. Влагоизолирани са. Направо си идват с всичките пинове, допълнителни изолации и така нататък. Хората ги препоръчват дори и мисля да пробвам с тях. Ако имате нужда от съдействие да ви пратя линкове или нещо такова, откъдето съм ги поръчал, пишете, ще ви съдействам. В България са много скъпи, аз съм ги поръчал от китайските сайтове. Айде, успех!